така, преминаваме по-нататък. Все още сме в областта на софт фактора, който е най-трудно измеримо, оценимо и много противоречиво. Има различни възгледи по въпроса и различни подходи. До сега се занимавахме с обучението от детска възраст до в едната специална област здраве и безопасност при работа. А сега ще чуем нещо, как се оценяват тези компетенции, с които човек постъпва или които надгражда или се очаква да изгради вследствие на различни обучения, било то интерактивни или не. Затова ще ни докладва господин Томов, който е ръководител на Националния център за оценка на компетенциите. В България има много богат опит в областта на човешките ресурси, организационна психология, преподавател по дисциплини, свързани именно с компетенциите и човешкия фактор. Заповядайте. Благодаря ви. Да избягам и аз от деловия президиум. Ще се опитвам да остана в тона на дискусията, въпреки че темата, за която ще говоря, е много сериозна, бих казал и кризисна, застрашаваща. Интелигентни работни места. Чудесно. Ма тя икономиката вече е интелигент. Бизнес е интелигент. Ние сме в икономика на знание. Какво ще печелиш? Какво ще получиш? Зависи от знанието и от уменията, и от идеите. Много продукти вече съдържат в себе си знание. Печели се от знание, от бърза смяна, от нови идеи, които бързо се развиват в практиката. Попитали трима менеджери. Как подбирате? Какво е най-важно за хората, които взимате в своето предприятие? Първият казал е как? Образованието, квалификацията, степента на образованието, което има, е много важно. Вторият казал не. Смятам, че опита на човека, умението, което е изградил, практиката, която е изградил, начинът, по който той се учи от грешките си, от опита на другите хора, е много важно. Третия менеджер казал, важни са тия две неща, ама ако човека като човек не стана, неговите ценности, неговите качества, неговата лоялност, неговото отношение, няма да се случи нищо. Кой от тях е прав? И тримата се прави по-отдал. Но само по-отдал, само частично. Именно компетенциите, тази тема се развива вече от 30-на години в Европа, в България това от 10-на години, именно компетенциите са това мерило, този критерий, този стандарт, който отразява и трите неща. Но ги отразява не така най-общо по принцип в обществото. Отразява ги се съответно спрямо конкретни бизнес цели, съобразно конкретен сектор, бранш, професия, работно място, конкретна задача, която се изпълнява в рамките на някаква роля в предприятието. Business Europe, Конфедерацията на работодателите, миналата година заяви много категорично. Липсата на компетенции в работната сила изправя Европа в следващите 10 години пред невъзможност за икономически растеж и устойчивост. Поддържаме като стопанска камера, поддържаме това становище, защото не сме врачки. Преди 12-13 години казахме, ще дойде време, когато хората, преди кризата, хората няма да имат работа, но и за работата няма да има хора. Дойде ли това време? Има ли хора? Има ли безработни? А има ли хора? 60% от работодателите, менеджерите се оплакват, че не могат да намерят подходящи хора за съответните позиции. Проблемите са много, аз нямам време да ги анализирам. Затова ние преди 4 години се взехме с един проект. Ако знаех с какво се заеме, нямаше да се захвана. Той се превърна в океан от проблеми. Взехме се с проект,
Когато искаме нещо от образованието, тъй като стана дума за образование и за музей. Как мислите, не знам, IT специалисти, ако има или други специалности, като завършите веднъж висше образование, сега, в съвременните условия, ще говоря за технологии, съжалявам, при тази динамика на технологиите, при тия промени, които се случват, за колко години ви стига и актуално това образование? В IT сектора за две, докато завърша, трябва да почваш да учиш на ново. Изчезват цели професии за 4-5 години. Правихме проучване. Правяме проучване от СДФО. При инженерите в индустрията някъде около 5 години, ако не продължат да инвестират наново в обучение. При хората, които се занимават с експертиза, финансова, юридическа и така, някъде около 7-8 години максимум. Какво означава това? Няма висше образование за цял живот, както е било за нашите бащи в предишния век. 30-40 години горе-долу една квалификация. Нямате вече такова нещо. Взимането на образование е начало на ученето през целия живот. Как е обърната образователната система към всичко това? Може ли ние да хванем едно дете или един студент и да му наливаме парцелирани знания и така нататък, да ги крепи така, да не изпадат до изпита и след изпита го пускаме и смятаме, че то е подготвен. На това ли ще стъпи образователната система? Образователната система вече, съгласно европейските норми, стъпва на понятието компетентности. Тоест, резултатите от ученето, не толкова петиците и щиците. Работодателите мислят, че не подбират по петиции и щици, вече по дипломи. Подбират със свои инструменти за оценка на базата на реално притежавани компетенции за изпълнение на конкретни задачи. Все повече дипломите отиват на втори план. На преден план излизат сертификатите. Вижте, примерно в областта на дигиталното обучение. Така че образованието трябва да се обърне към тези промени. И за това говорим, и за това водим диалог. Но самите работодатели, ще намерим ли готов човек на пазара на труда? Намирате? Трудно. И все по-трудно. Отиваме и се оплакваме и казваме образованието, защо не ги готвите? Няма начин. Работодателите също довеждат този модел да управляват компетенциите. Защото веднъж придобити компетенциите, те не остават. Те се променят в зависимост от бизнес средата, целите, динамиката, технологията. Не знам дали разбирате. Проблемът е изключително предизвикателен. Младите хора, хората, работната сила, те смятат, че като отидат и завършат някакво висше училище и живота им отворен. Имаш някакво образование и така нататък. И си готов. Няма. Свърши. Първо трябва много внимателно да подбереш, защото един от голямите проблеми, за който говори бизнес Europe, е така наречените STEM умения. Компетенции. STEM. Наука, технологии, математика, инженеринг. Говорят вече изкуство. Arts. Yeah. Да. Значи проблема е, че над 70% от младите хора завършват всичко друго, но не е свързано с тези системи умения, особено ако чуят за математика. Бягството от индустрията е страхотно. То е и в професионалното образование, и в сферата на висшето образование. А в следващите години ще са необходими стотици специалисти в тази сфера. Другият проблем, бях го започнал, образованието налива знание. Образованието, ама мисля, че трябва да се почне точно с музейко, образованието трябва да създава и да подпомага модели на мислене. Умение да боравиш, да търсиш, да намираш, да селектираш знания. Смятате ли, че тия знания ще са актуални от 4-5 години? Ти трябва да притежаваш базисни качества, умения, нагласи, аналитично мислене, критично мислене, латерално мислене, да ги изброявам. Кой го формира това? Къде го виждат? И още един проблем. Да не го осложнявам като психолог, но хората имат различна нагласа.
към своето развитие, към света на око. Едните са с така наречения вътрешен локус на контрол, оказва психология. Той е с нагласа към да търсят причините за всичко, което се случва в себе си. Да търсят възможности да се усъвършенстват, да станат по-гъвкави и по-конкурентни. Другите са с външен локус на контрол. Тоест, какво да се усъвършенстват, като всичко става с връзки, всичко е решено, зависи от държавата, от работодателите, от всякакви други фактори извън теб. Има ли? И колко процента от българите, правя на проучване преди 2 години, са с вътрешен или външен локус? Как мислите? 84% са с външен локус. Тоест, от мен не зависи. Не знам къде са ги намерили и тия 16%. Една част са в чужбина. В Европа е някъде към 60-40. България е доста. Доста сериозно. И методите за обучение, методите за развитие. Значи, за да искаме нещо от образованието като работодатели, ние трябва да кажем какво искаме. Забелязате ли, че много често искаме нещо, ама не казваме какво искаме. Ами искаме това, искаме това. Какво искаме? Ние трябва да създадем стандарт. За да искаме нещо от хората, също трябва да кажем какви модели на поведение, какви знания, какви умения, какви компетенции всъщност искаме. И така как трябва да се развива. Също трябва да създаваме стандарти вътре в организацията си. Дължествената характеристика не е стандарт. Тя казва какви задължения имаш. Компетентностният модел казва как да ги изпълняваш. Какви компетенции трябва да притежаваш, какви поведения трябва да демонстрираш. Това е предмета на системата My Competence, която я създавахме преди 4 години. Тази система съдържа компетентностите, стандарти на 20 водещи икономически сектора в България. Може да влезем в секторите. Да покажем. Това за вие винаги можете да влезете чрез портала на системата mycompetence.bg. Предстои да продължим проекта. Ще разширим с още 4 икономически сектора: строителство, добивна промишленост, енергетика, банки и застрахователно дело и може би този динамично развиващ се сектор автомобилно производство, по-скоро производство на компоненти за автомобили. Системата не е просто софтуер. Като казахме, стандартите трябва да се създават и трябва да се утвърждават от някой. Няма нужда стандартите да се утвърждават с нормативен акт. Когато работодателите в един сектор си стиснат ръцете и кажат, това са стандартите за компетентност. На тази основа ще подбираме, развиваме хора, обучаваме. Аз мисля, че има много по-голяма сила, отколкото всякакви указания, наредби и закони. За целта, освен софтуер, ние създадохме инфраструктура. Това са секторни съвети по заетостта и уменията в тези 2 сектора, които функционират постоянно, които утвърждават стандартите, актуализират ги и които включват представители както на бизнеса, на работодателите, на менеджерите, човешки ресурси и други специалисти от бизнеса, така и представители на образованието, на други социални партньори. Просто става един диалог, естествен, вътре в сектора. И се дава възможност и отправна точка в взаимодействието с образованието. Тоест, образователните стандарти да се съгласуват и да се доближат до бизнес стандартите, до стандартите за компетентност или стандартите на пазара на труда, ако искате. Ето това е големия проблем на образованието. Какво разработили сме? Около 1400 компетентностни модела на ключови длъжности. Продължаваме. До 5000 длъжности трябва да стигнем, колкото са в НКПД. Нека да влезем в един компетентност. Избери някоя длъжност. Която искате. Ето тук първата длъжност. Просто да иллюстрирам.
Какво представляват тези компетентностни модели? Състоят се от две части. Описание на входящите изисквания към длъжността, какви задачи, какви изпълнява, какви сертификати са необходими, какво образователно ниво, какви знания, какви умения и рамка от компетенции. Влезте на една компетенция. Може да влезте. Първата, която искате. Една компетенция, която се състои от дефиниция на компетенцията. Това е стандарт. Човек трябва да знае за какво идва реч. И от поведения, които той трябва да демонстрира на работното си място, за да докаже, че владее компетенцията. Тоест, стана дума за оценка, на тази основа, на тези поведения, се измерва степента, до която той притежава съответната компетенция и му се дават препоръки да се развива. Това човек може да го направи и сам. Дайте надолу, обратно, извинявайте, нагоре. Ето тук съм оценка горе, където пише само. Чукнете. Системата дава възможност човек да се самооцени спрямо съответна компетенция, спрямо съответен стандарт. Влезте в електронни обучения. Чудесна тема развихте за електронните обучения. Живия контакт никой няма да го замени. Но искам да ви кажа, че някъде около 80% от работещите, хората, които работят, предпочитат вече онлайн обучение. Предпочитат да не напускат работното си място. Предпочитат да разполагат със среда, от която да взимат информация, да преминават през съответни дигитални обучения. Дигиталните обучения, да, технология са, но дават много възможности. И за упражнения, и допълнителна информация, и връзка към казуси, към сайтове и така. Системата ни разполага с около 45 електронни обучения. Всичко това, за което ви говоря, е напълно достъпно за всеки, има около 300 000 потребители и организации, и индивидуални лица, които искат да влизат, студенти, специалисти, служители, работници. Обученията са в различни сфери, които са необходими, предимно ключови, критични компетенции. Разработване в момента ще имате и обучение, две обучения. Едното ще бъде свързано с безопасност на труда, другото ще бъде свързано с управление на екологията, на средата, екологична среда. Който завърши тези обучения, получава автоматично сертификат електрон, който може да се приложи в портфолио, към CV и така нататък, че притежава съответната компетенция. Тези обучения, които специално за безопасност, го бавихме, защото има много специфични неща в отделните организации и сме в преговори с Главна инспекция по труда. Знаете, че менеджери, някои ръководни постове трябва всяка година да актуализират и да имат сертификат за преминато обучение по СБУР. Така че сертификата ще се издава и от инспекцията по труда, органа, който контролира, освен от нас. Инструментите за оценка и свършва, влезте на теста. Електронни инструменти за оценка. Освен тези обучения, които се развиват, разширяват, тези обучения дават връзка и с международни платформи за обучение, които са на английски, френски, немски. Много университети в света са отворили платформите си за обучение и дават достъп, само че ги сменят през 3-4 месеца. Така че от тук имате възможност да отидете и към такива платформи. Системата разполага с около 25 теста, електронни инструмента за оценка на компетенции. Получавате доклад, силни страни, слаби страни, в области, в които трябва да развивате, получавате доклад за степента, до която владеете, преминавайки през този инструмент. Значи, вие може да насочвате ваши служители, ако искате, а можете и сами, всеки един по-отделно, да премине през тези инструменти и да се оцени. И всичко става онлайн в свободно време, когато прецени.
съответно лицето. Освен това, ние създаваме и нещо като състезание. Влезте на едно, на един инструмент. Където? Надолу дайте да видя. Ето, виждате ли ги тези значки? Правиме конкурси. Не знам дали сте забелязали в САЩ, например, битката на работодателите не е за хора с диплома само, а изключително много се търсят ето такива виртуални значки, които са доказателства и се издават много стриктно, че лицето притежава съответните компетенции. Въведохме ги тези значки. Нали виждате отляво за 100% резултати няма никой има за следващата степен. Правим конкурси, работодатели следят много стриктно, така да видят дали могат да намерят таланти в тази сфера и така нататък. Продължава системата да се развива. Аз тук виждам и познати лица, които са участвали в създаването на системата. Това са хиляди специалисти, експерти и ви благодаря за вниманието. Благодарим за много интересни поднесения и материали за самата същност и направление, което така идеално допълва и идеална част в днешната конференция с нейната многостранност. Аз лично бих искала да попитам господин Томов, какво правим за компетенции, които да, има, притежава ги, но на практика получава се сертификата, но на практика не ги използва. Или директно противопоказаното. Имате ли разработени такива профили за публичния сектор, за администрация? Да. За администрация имаме, за административни длъжности. Сега обсъждаме. Там, между прочим, за държавната администрация се разработват от преди 4-5 години някакви опити за компетентности модели и системи за управление на компетенциите от други организации. Ние повече се целим в бизнес сектора, в индустрията, в другите сектори. Но имаме много въпроси от администрацията. Но да се върна, какво правим за тия компетенции? Има ги, а след време, както казахте, тя има някакъв жизнен цикъл компетенциите. Ако не се усъвършенства, не се практикува, а и по принцип дори да се практикува, технологията я променят изискванията към нея. Трябва да се разглеждат различни типове компетенции. Има компетенции, които са преносими. Това са всъщност тия компетенции, с които където и да работиш, те са ти нужни. Съгласни ли сте, че? Примерно, работа в екип. Не управление, работа в екип. И на колко години се създава тази компетенция? Виним университетите, виним образованието, няма такова нещо, тя създава още семейство. Още семейство създава точно тия модели, качества. И много други компетенции, които са преносими, които независимо каква позиция вземеш, са ти важни. Отделно вече има компетенции, които са технически специфични за конкретна професия. Те са подложени на динамика и те се менят. И за това винаги се казва, вие виждате и при сертификатите, и за езикова подготовка, и за някои други неща, че езика не е нещо динамично. Винаги има определен срок, за който се издава сертификат. Определен срок. Проблемът е, че тези срокове все повече започват да се свиват. Все по-динамично се случват неща.